Закупуването на техниката и прикашния инвентар е само елемент от реализацията на проект на Югоизточното държавно предприятие в Сливен по оперативна програма Околна среда на обща стойност близо 10 милиона лева. 6,5 милиона от тези средства се влагат за почва подготовка, залесяване, отглеждане на млади насъждения и създаване на нови гори. Ефекта, който трябва да очакваме от него е най-вече, аз казах, в три направления не е насочен проекта ни. Първото е лесокултурната ни дейност, която основно се занимава с залесяване, създаване на нови гори в рамките на 1512 декара за 23-та година. Попълване отделно на такива залесени гори в рамките на 1-3 години, които, да го кажем така, има изсъхнали фиданки. Там се намесваме с попълване и с 1484 декара. Отделно почва подготовка за създаване на нови гори през бъдещи период, това е за следващата година, в рамките на 1619 декара. Отглеждане на тези новосъздадени гори, да го кажем на тези култури, то не можем да кажем, че още е гора, защото е в рамките до 3 години, на 12 397 декара. Отделно от техниката, която закупваме по тази програма, се използва за подпомагане естественото възобновяване на територията на 56 773 декара. И естествено възобновяване и отглеждане на млади насъждения в рамките на 17 836 декара. Така че ефекта, който ни очакваме от програмата и от проекта е да създадем нови гори с цел да поддържаме този ресурс, който ние разполагаме, който ние стопанисваме. Разбира се, ефекта 3 милиона, близо 3 милиона и половина от проекта ще отидат за закупване на техника, която виждате ви тук. Една част от нея, допълнително ще купим още процесна доставка, тя процедурите са изиграни по закон за обществените поръчки. На 8 броя по-мощни трактори големи, които да се използват в дейността ни, специално в лесокултурната дейност, създаването на нови гори. А сега колко броя машини и какви са доставки? Сега сме купили, сега тук са три доставчика по три договора на доставка. Това са два автомобила високопроходими Isuzu, които се използват за доставка на фиданки по проекта в районите, където се извършва залесяване, плюс два малогабаритни трактора с прикачен инвентар, които се използват както в горските разсадници, така и за отглеждане на майки на културите, които създаваме и почва подготовка, и отделно 4 броя техника с прикачен инвентар, с шредери, с мулчери, с средла за залесяване с тополи. Сред гостите бяха представители на Земеделското министерство, от дипломатическата мисия на Япония у нас, кметът на община Ямбол Валентин Ревански, представители на община Сливен и служители от различните териториални структури на Югоизточното държавно предприятие. Опазването на горите е много, много важно нещо, важна тема, особено с оглед на климатичните изменения напоследък, за които говорим все по-често. Това е от съществена важност за устойчивостта на горския фонд. Подобни проекти на обща стойност 60 милиона лева се изпълняват и в 6-те държавни горски предприятия в страната, посочи заместник-министърът на земеделието Мирослав Маринов, който специално открои работата на екипа в Югоизточното предприятие в Сливен. Югоизточно държавно предприятие, в което и аз съм работил и съм ръководил дори, добре стопанисва своите горски територии, за това показва разбира се и дървесината, и гората, която вие всички сигурно ходите по гората на разходки, но освен това, за това говори и оценката, която над 80% от горите са сертифицирани от международни сертифициращи органи и те ежегодно правят одити и разбира се подновяват тези сертификати. Смея да твърдя, че горите се стопанисват законосъобразно и отлично. През тази година предвидените за залесяване нови площи на територията на Югоизточното държавно предприятие са над 1500 декара.